с музикалните изненади. За мен е чест и удоволствие да ви представя моя Дайчо, който заедно служихме в казармата в Банско едно време. Пламен! Стотачката! Може ли по-бурни аплодисменти за Пламен Шабето? Айде, Дайчо! Имам един доктор приятел, ще прата при него. Добра вечер, скъпи гости, скъпи приятели, добра вечер и от мен. Особено ми е приятно да бъда част от най-хубавия ден в живота на Дани и на неговата съпруга, а именно вашата сватба. Това е най-хубавия ден в живота. Честито, бъдете живи и здрави и все така усмихнати, красиви и щастливи. И нека всичко хубаво те първа предстои за вас в живота. Бъдете здрави, обичайте се и бъдете благословени на здраве. Не чуваме аплодисменти за най-красивото младо семейство. Ти може све, све ти е дозволено, само ми немой забраниti себе, не дирају моје срце огојено, превише сам на нико на тебе све. Све ти е дозволено, и за шта ти више ја не кривим, чаше плаше ја, све је волено, ја без тебе не умем да живим. За младото семејство, за родителите на Булката, Чичо Јури, за брата на младоженеца Боби, къде си, и за всички гости, бъдете живи и здрави, поздрави и за Сибитишката бригада. Айде, за най-младото семейство. И от демона за младото семейство и за министъра на финансите, за Боби. Ти си ту, када се очај са болом судари, кад ми живот шамар удари. Ниси ту, сад кад ми фалиш безкрајно, и кад се љубав завршила неславно. Ти може све, све ти е дозволено, само ми немој забранити себе, не дирају моје срце огојено, превише сам да нико на тебе све. Све ти је дозволено, и за шта ти више ја не кривим, чаше влаши ја, све је волено, ја без тебе не умем да живим. Поздрави од Црвеко и од Деси, од баштата на всички авто джамбази, од Срвеко за народно семейство и за сите гости. Сто бургеса! Сто! Сто, брато! Само ми немој забраниti себе, не дирају моје срце огојено, превише сам да нико на тебе све. Све ти је дозволено, и за шта ти више ја не кривим, чаше плаше ја, све је волено, и ја без тебе живи. Thank you very much, thank you. Айде, двамата братя с двете булки, тука при мене. Фа. Мили брате, за тебе я спея, далеко тебе живея, Австралија, преко океани, долго време Бегин, дома не сме збрани,
Australija, preko okeani, dolgo vreme doma ne sme strani. Tempo! Brava, bratja, na dve strani, daleko po svetu nije sme, tako stari za nas žali, ajde, brate, da se vratime, da go vidime. Dvama bratija na dve strani, daleko po svetu nije sme, tako stari za nas žali, ajde vrate, da se vratime. Niko, da se vratime. Idemo za dvamata bratija, za bukata, za kakve. Dobre, za drugata sestra. Ajde. Za najkrasivite mladoženci, oševe da se čume burne podismeti, skrpi gosti. Скъпи гости, сега е момента да благодаря на домакина, на Георги Бибишков, извинявай, кавички, вуцата, това е човека и виновник да стигна до тук, всичко започна от тук, тук започнах да пея, е той човек ме направи сандански зет, он ме ожени тук. Поздрави от него и от неговото семейство, от целия екип, за младото семейство и всички вас, бъдете живи и здрави! Добре, Шадравани ми. Шадравани е. И как ги знам, манка чаманка. Айде, Шабон, още една песен от мен. Селма, сега е момента да викнеш Асен и да му кажеш, че го обичаш. Шадравани, брата, Шаба. За младото семейство. Криси, къде си, бе? За Боби и Дани от Демонов специално. Как мислим по теми, вона ми е часа, да докламе трезво, душна прича наша. Не проклинем тебе, мила си ми драга, напусти нас любов. Не са тебе снага, не проклинем тебе, била си ми драга, напусти нас люба, не са тебе снага. Нечу да ти признам, ти ми сърце рани, изпаштане твое солу, Шадаравани, отворит ćeš prozor, sama i me sreće, upalit ćeš svetlje, al me biti neće. Deminor, Deminor, pozdravi od Srbeko i od njegovo semejstvo, tato džabazi numer jedno za mladoto semejstvo. Si hrabra, snago si mogla, al samo reci, kako si mogla bez mene, sve do sad. Bila si hrabra, snago si mogla, i samo reci, kako si mogla. Bar ponekad. Bar ni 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 ni. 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 Bar ni ni
Тържеството продължава. Ще се видим на кръстенката. Гости, има отвънка едно Пежо с номер 2444. Ако обича да си премести Пежото. Пежо, Пежо. Яша Насер. Тога от Разки за младото семейство специално и за всички гости. И така, от банката за малото семейство, за тяхните родители и за всички гости, да продължава хорото. От малото семейство за гостите от Симитли много специално.
varma, her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmekte yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim, hiç zorlamadan. Sen akla senim, ben yorgunada. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım Saşım, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde. Müsaade, bir yer bulalım, dünyadan uzak. За най-красивите младоженци. Hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım. Merci Moncheta. Dünyadan uzak. И така, умолявам всички гости да си вземат местата. Сашко, няма ли ми ефекта, батко? Кой ми пусна ефект? Кой тон нарича? Tam görüyor, işte dolandırdı tizuizmu, tam egalı. Kimi zentino, adamla lomuna sevgim. İşte dolandı. Pozdrav mi mnogo specijalno za Vate Menčo, za kuma mnogo specijalno. Gapi mu esi, tam görüyor. За Бате Салинката, за Бате Исмо и за внуците много специално. Сега умолявам кума да стане, защото му поднасяме вечерата. А, да. Значи, само да кажа на хората, които поднасят вечерата, кума казва, че е диабетик. Без сладко. Само с повечко захар, ама без да има сладко на него. И ягне не ядат. Направо на оркестър го карайте, не е проблем. Е, да не ме слушате, базикам се.
Значи, моля за малко внимание, кума казва, че тази година неговите братовчеди са се наели да платят вечерата. Батко Мечо, той ще оправи тази дреболия. Затова са тука на твоята маса, да? Кой си има пари да се оправя? Ама он е скромен човек, казва, че що ми искат момчетата, не мога да й откаже сега. Верно ли ти си най-богат? А, докажи се сега. Дайте ми, това са... Двойка, сръбската. Само че ла. От три месеца сватба се стега, а на кубо сърце заигра. От три месеца сватба се стега, а на кубо сърце заигра. Яш куме пи, тебе тире, тебе тире, бе куме, да си на йорбре. Яш куме пи, тебе тире, тебе тире, бе куме, да си на йорбре. Идемо! Направили му сватба голема. Заженило се младото момче, направили му сватба голема. Яш умепи, тебе тире, тебе тире, бекуме, да си най-отпре. Значи, моля за малко внимание, по-тихо момчета, малко по-тихичко. Значи, кума казва, че той не отговаря с парите човека, той си има помощна бригада, финансово подкрепа. Айде, бате Мечо! Тук е ги навела, о, християни! Мате стиски не спопаде, опаде. Яш куме пи, тебе ти ере, тебе ти ере, бе куме, да си най-отпре. Яш куме пи, тебе ти ере, тебе ти ере, бе куме. Айде, майстро! Малко по-тихичко, момчета. Значи, скъпи гости, бате Мечо казва, че кумо иска без пари да вземе агнето, а оно е с злато по него, с един златен ланец. Детското легло под кумичката, количката. Детското легло. Яш куме пи,
tebe ti jeren me kume da si na jote. Ja shkume pi, tebe ti jeren, tebe ti jeren me kume da si na jote. Ajde! Соло, значи, моля за малко внимание, на кума децата нема право да минават от тука. Аз имам микрофон да давам, ако нещо. Оле, от скъпите! Върти, върти, 10 деца има, обовеса нещо джам. Ока потребенска банка за това. Ти си майсторе. До година ме куме кръстека. Тая година сватбата, а до година ме куме кръстека. Яш куме ви, раздавай пари, тебе ти... Да останеш и за мене куме, да си нам... Да не ги похарчиш. Яш куме ви, тебе ти е не... Значи за кума ще има специален подарък. Има специален подарък за кума. Ето го твоя подарък, куме. Мерси, момчета. Значи, куме, най-убавата торта. Зеленчукова торта. Такава торта нема в Германия, не можеш да ядеш. Она е със сол, със сол. Абе, вие не го уважавате, човек, кой е диабетик, вие искате да го тепате тука. Шо правите? Оманул си диабетики. Значи, само да ви кажа нещо, двамата младежи на тарикати се правите, она е платена вече, вие втори път идвате за пари. И аз ще си га вие, они не га искат хората. Значи, така, спираме с майтапа, куме. Не се стегай, аз после ке оправя тази револия, я то банан. Нищо вижте сега, он днеска е кум, дайте от вас по 50 лева му дайте на човеку, дайте му и тортата. Са... Е, не, не, мани го остави, аз какво пропусна. Абе, за мене пари не останаха, ще правите. Така, сега сериозно, куме, за тебе най-големия подарък. Е това човеченце тука. Абе, ти 10-15 деца тук си направил, внучета, това онова, и всичките пари на тех даде, после парите пак при тебе да си одат. Така казва бате Мечо. Они са за мене. О, излагате се тук. И така започваме даряването. Айде, кардеш.
Също така. И така, започваме с първоначална вноска 500 евро и продължаваме. Сега, още 500 евро, едните 500 са за въвъченеца, другите 500 са за булката, до тук 1000 евро и продължаваме. Още 500 евро, 1500 евро и продължаваме. Още 500, 2000 евро и продължаваме. Соло барабани. И така, продължаваме пожелание на сватбарката. Нещо от вели шампион. И продължаваме!
Още 500, 3500 евро. И продължаваме. Още 500, 4000 евро и продължаваме. Още 500, 4500 евро. Мерси, момци, браво! И така, родителите на Булката подариха 5000 евро. Един хубав златен синджир и златна гривна за Булката. Двете халки са от родителите на Булката. И 4 дена all-inclusive почивка за двама. Може ли малко повече аплодисменти за родителите? Циц? Сега продължаваме с сестричката. Ади и моето братче Емо. Ще е себе нашия. И така, сестрата на Булката и Зета подариха 500 евро. Марин и Христина подариха 200 лева, нека да са живи и здрави. Също така, Нина, която се намира в Кипър, подарява 200 лева, да е жива и здрава. Също така, Мечо Карабината, 50 евро, нека да е жив и здрав. И така, започваме с заредения патрон, с кума и кумата. Поздрави от кумовете за малко семейство!
you. От брата, специално за кумовете, за неговата сестричка, за неговия зет, за малко семейство, за всички гости, най-вече за неговите братя от Петрич и от Сандански. Let's go! За кума много специално, за най-якия кум, 21 век! Също така, за нашия брат, за Иво, от Иво и от Иво за Димо много специално! И аз ще насе... Значи, динамика. Поздрави от Меги и Асен за най-хубавите кумове. Само за най-хубавите кумове, много специално и Яша. Също така. От Славчо. За неговия брат, за Мечо специално. За Иво. И така, моля за малко внимание. Кумовете подариха 4000 лева. Нека да са живи и здрави. А, имаме подарък, ще изчакате малко за кумовете. Значи, тук сме във филма Дилъри на време. Кума подарява 50 часа, ама не знам за какво, на младоженецо. А, от си много тарикат. Значи, чурбаджиите подаряват един спален комплект, да може да се покривате зимно време, иде зимата сега, след лятото, нали? Изолация, ако не си правил, може да се покриваш. Сега Иво и Вера да заповядат тука. Шо бе? Е, Сашко! Сашко. Така. От кума за неговия брат, специално за неговата снаха, за цялото семейство, за младоженците. Също така от майката на булката за братята, много специално. Като им пожелава много здраве, много щастие, много часове на младоженецо. Айде, Насер, мопра! Айде, проблем, Насер! Thank you.
Значи, Оги подарява 100 лева, нека да е жив и здрав. Соло. И така, Мартини Катето подарява 300 лева, нека да са живи и здрави. Също така, нашия батко Сали Бен подарява 200 лева, нека да е жив и здрав. За Иво и за Вера много специални поздрави. Също така от Иво и Вера за младоженците. Също така поздрави от младоженеца за Иво, за Вера. Много специално. И яса. И така, Иво и Вера подаряват 3000 лева. Нека да са живи и здрави. Значи поздрави много специално от дядото на булката. Любо подарява 120 лева и 10 точки за оркестъра. Поздрави от дедото на булката, за неговия зет, за Захари, за дъщеря си Албена, за Мечо и за Иво, за неговите скъпоценни синове и за всички гости от град Петрич. Хорахано кючеки, туркиш кючек. Една голяма пара за оркестъра от дядото. Музиката.
Поздравите са много специално от Мадоженеца за дядото на Булката! Ай, ай, ай! Поздрави от Дино за най-добрия тети и за най-добрата Лела. Аха, че, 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 че. Ефенди! Бабата и дедото на Булката подариха 2000 лева. Нека да са живи и здрави. Сега умоляваме всички гости да си седнат по местата. Утурун столар. Беша каджолду. Така, Емо и Люси, 150 лева. Нека да са живи и здрави. И така, Наско, 100 лева. Също така, Биро, 100 лева. Си специално за малко семейство, за родителите. Соло. Значи от шефа на паркинга 50 лева. И така, Юсин и негото семейство 250 лева. Шепкет 50.
Кака Айра, Веста, нека да живе и здрава! Марин, 120. Поздрави от сватбарката за всички гости от Вълково, щата Калифорния. Така зарка 140 лева. Зюдилка 100 лева. И така, белката 100 лева. Тапчо 100 лева. И така, от Боци и Серги и негото съпруга за малко семейство. Поци 600 лева, нека да е жив и здрав с цялото семейство. И така, Вандето
70 лева. Емо 70, Джони 60 лева, аре Джонка. Ангел 400, Симо 200 лева. И Дончо 120 лева. Нашия колега Суян и негото семейство 300 лева. Албена 200 лева.
много бармани. Значи Мартин 100 лева. Благо 70 лева. Йоско 100 лева, Йоско, Йоско 100 лева, 100 лева. Соло барабани. И така, поздрави много специално от сватбарката за моето черно сърце, за батко ми Борчо и за кака ми Биляна. Също така от кака Биляна и от Борчо, за младоженците от Бенка също, за малко семейство, за родителите на Булката много специално. Значи нашия брат Борчо и негото семейство 450 лева и 50 точки за оркестъра. Веско 80. Кака батка 150 лева. И така, Звезда 100 лева. Асия 100 лева. Агия кана, агия кана. Още 20 точки от Насер Струя за мене. Злато гърло. Лиза и Юли 250 лева и 30 лева за музиката. Барката за нейната сестричка много специално, като казва, че много обича Боре. Къде бе? Добре, Буку, хайде. Соло. Значи Соня и Ляната 500 лева, нека да са живи и здрави. Насер! Също така, поздрави за Божидарчо!
Още 20 лева за мене. И така, поздрави само за Божидарчо, много специално! Соло Барбари! Значи, Живка и Живко, 500 лева! Само за Божидарчо! Заболе го кръсто! И сало 500 лева, нека да са живи и здрави! И така, поздрави от сватбарката! За Любчо Майстора! Любчо, 200 лева и 20 лева за оркестъра! И така, така Ема подари 70 лева. Също така, Наско и Емина 100 лева. Соло. Нашия брат Андро и неговото семейство с неговата охрана. Андро и Смиляна, 200 лева, нека да са живи и здрави! Соло! Яшката, 50 лева! Живко 70, Гошката 50 лева. Со Шевкет 50, а 70. Продължаваме нататък. Mm-hmm.
И така. Менка. Гечо 100 лева. Елена 100 лева. Магда, по-тихичко учета малко. 100 лева, Магда. Иляс от Кипар. 100 лева. Ели, 100. 150 лева. Леля Лилето, 100 лева. Сунай и Нора, 300 лева, нека да са живи и здрави, също така. Луиза, 100 лева, също така. Златка, 150 лева. Боряна, 50 лева. Идана, 70 лева. Радка, 100 лева. Емичка, 80 лева. Ели Глин. Соло барабани. По-тихичко, момци, браке, ке ве замолам. Тихичко, не можам да разумам шо говорат хората. Жането и неното семейство, 200 лева, нека да са живи и здрави. Сердар, ева тука братушка, ева да ти имам дропчето. Стоп музика. Асен, 100 лева. Север 200. Симо и Видана, 170 лева. Иванка, 200 лева. Любка, 100 лева. Бети, 150 лева. 170 лева.
Тони 100 лева. Солема, Роза. Значи, Мирка и нейното семейство подариха 300 лева. И така, Албена, 150 лева, нека да жива и здрава. Емо, 160 лева. Фида, 50 лева. Лела Гюля, 50 лева. Братя, отихичко. Ели и Велизар, 100 евро. Оркестъра. Окей, гостите от Самоков да дойдат тука. Айде, Насер Мопро. Насер. Thank you.
Джакито и Мони, 300 лева нека да са живи и здрави. Значи ще помоля гостите малко по-набързичко, защото нямаме време, напредваме с времето. Ани. Айде, Ани. Айде. А, корекция имаме, корекция. От Крумчо, 120 лева. Сто лева от Младенчо. Първан дава 200 лева. И Ели, Първан и Ели 200 лева. Кемал и Зина от Испания дава 300 лева. Нека да са живи и здрави. Милена и Ради 170 лева. Ветран и Нора 500 лева. И Асен, 350 лева, нека да са живи и здрави. Аре, Чичо Бало. Ти си човека. Соло барабани. И така, пристигат още 20 европейски точки. Финансова подкрепа, здравословна, за моята банкова сметка от Чичо ми Бало. Много специално. За младоженците Емилия и Сафет 100 лева, нека да са живи и здрави. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 150, 200 лева. Кичка и Вало, 200 лева. Банана. Леля Айра, 50. И Надето, 50 лева. Ани, Ивица, а и Бисер, стоп музика. Ани и Бисер подариха 400 лева, нека да са живи и здрави. Де си 100 лева? Де живи здрава деска? Соло барабани, айде правален, Нафия, Нафия. Нафия.
Соло барабани. Значи поздрави от Божидарчо за младоженците, много специално. И за всички гости, също така за сестричката на Булката. От сестрата на чурбаджията, много специално за чурбаджията, за чурбаджиката, за най-красивите деца. Също така от чурбаджиите, за сестрата на чурбаджията, за нейното семейство, много специално. И за Зето, за Ваде Валката, много специално. Най-вече за наследника Божидарчо, Божидар магията. Благодарим на оркестъра. И така, Лелята на Булката и Чичото подариха 1000 евро. Нека да са живи и здрави. Може ли малко аплодисменти, скъпи гости, да бъдем съпричастни? Огнето 100 лева. Продължаваме със следващите гости. Насер, ева братушка, дойди кот мене. Без тебе не бива, майсторе. Лелям има 120, Нурчето 100 лева. Аха, Коко. Значи, поздрави за Данката, много специално за моя внук. We'll be right back.
Значи Славка подари 70 лева, нека да живе здрава. Продължаваме със следващите гости. Соня 100 лева. Продължаваме. Заповядайте тука. Благодарим на оркестъра. И така. Продължаваме с Леля Тиженка 100 лева. Продължаваме с бащата на младоженеца. Моя Дайчо. Айде на Ставрос. И така, бащата на младоженеца подари 400 лева, нека да е жив и здрав. ₹50 от Симо и 120 от Асен, нека да е жив и здрав. Ajde, idemo isto. Solo. Znači, Selma 100 leva. Linda 100 leva. Polina i Emkata 150. Също така, 20 лева за мене, отпаде пламката. Соло барабани, значи Леля Боца и Бате пламката подариха 250, нека да са живи и здрави. Още 20 точки за мене. От Ванчо 200 лева и 20 лева за музиката. Сусу. От Демоно специално за младоженците. Той подарява 200 лева и 20 лева за оркестъра. От Демоно и Веси 200 лева.
значи желанието на демоно е, ако обича младоженеца малко да разкърши раменете. Така. Дани 150 лева. Вероника 200 лева. От Здравко и Деси 200 лева. И негото семейство 500 лева, нека да са живи и здрави! Айде, Йоша, добари лайки! Соло барамани! Значи, говоря от името на сватбарката, всички даряващи да заповядат тук отпред, да се наредат един по един, да малко по-бързичко, ако може, защото времето напредва, ресторанта имаме час и те така, я. И така, поздрави от нашия брат, от Валю Калунгата, за малко семейство, дайте ми ла! Ле-ле-ле-ле, дама, братя, ле-ле-ле-ле, тарника ти, ле-ле-ле-ле, бизнесмени, богат. Соло барабани, Наско, ако може да си преместиш колата, брат ми. Няма банки, няма гриза, джоба и барата, гриза, пият само с
синьо Джони, тържат милиони. Няма банки, няма гриза, джоба и барата виза, пият само синьо Джони, тържат милиони. Докъде си се, брат ти? Дали имаш пари? Айде, айде, брат ми, аз ще ти пея дозор. Докъде си, брат ми? Дали имаш пари? Айде, бе, калунга, аз ще ти пея дозор. Соло. И така, нашия брат Валю Калунгата подарява 300 лева на младото семейство и 100 лева за оркестъра. Стоп музика! И така, 30 точки за мене, 20 точки за друга, още 100 точки, дай ме още, още ми дай. Дайте сол. Орето, пером някоро, ой как е ми вънне, не бъде капатина. Сърцалина, вещо си ромаке, сасука манге, пада полаге. Успособно, ем бучу житани, сайги я керевама, ем буткашу мема. Ой, тани, меча ми ги дайо ни, ой, меча ми енца. И така, Сръбияко подарява 600 лева, нека да е жив и здрав. Тека не яка те баребала, курба ни мека ова, мобило ми душа, верам яке е държаваке. Курбани ме каова, нови моми душа дава, ме ромаке, ме най-шушаке. Яса, Лимче! И така! Соло бармани! От Ники специално за малко семейство. Сто лева от Ники и 10 точки за мене, още 10 точки, още 10 точки за камерата. Ти нещо копираш, брат ти. И така, златната ръка се отпуска. Цел ден те чекам, ама ке ти дойде моменто. Още 50 точки от Сръбието за мое височество! Още 50 точки! Той има много пари, мари го! Значи, поздрави от Дани много специално за нашия батко, за Сръбияко и за неговия брат, за Ники. Ники подарява 100 лева.
Пристигат още 20 полицейски точки за мене. Още 20 от полицията. Румен и Фора 200 евро. Абе, тия да не са от актовете. От фишчетата. Така, продължаваме с Кака ми Ога. Исто. Поздрави от сватбарката за Кака Олга, за нейното семейство, много специално, лично и категорично и за мене. Значи, поздрави за Джана специално и за Криса от Шурбаджията, много специално за двете сестрички. Ела? А! Оркестра. И така, Кака Олга и нейното семейство и Биржан подариха 250 лева. Нека да са живи и здрави. Айде, Барея. И така, от Войчо Раскин специално за малото семейство, с една моя песничка, дайте ми до С. Сашо, ти си знаеш работата, брат ми. И много ми върви, а как и тръгна ми, кака лечка днешка ми е ден. Талава! И учете се от мен. Ра, так, так, так.
И колкото и да изкарвам всичко изиграно, хазартен ти съм ненормален. И колкото искам па визия и репутация, ми хвана за мен не атракция. И не, не ми върви, а как ти трудна ми. Ето днеска ми е ден и отчете се от мен. Ах, много ми върви, ще ми пусне ли мистерията днес и отчете се от днес. Айде, майстро! Не искам да пропада, крайно време е да се седа и отново лебела да вдигна. На, та, на, на, та, на, тра, та, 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 о! Аги, аги, на бабая, самари роменка. Насер, осе ми родина какво кой къдеш, брат, не заклевам ти се, ама те обичам. Сакате, каже, че те сака, иначе ги те тепа. И така, Войчо Раски подарява 200 лева, нека да е жив и здрав. Ти си на сет. Поздрави много специално от Насер, само за тебе, брат, ще ми. Айде, оркестър! Айде! Асен подарява 200 лева за малко семейство и за Насер 250 лева. Вие сте братовчеди? Втори братовчеди сте. Он е от Крупник. Почваме с, да, с брата на младоженеца много специално. И така, поздрави много специално от младоженеца за неговата снаха, за неговия брат много специално, също така от булката за брата на младоженеца и за неговата съпруга много специално. Идемо!
така, моля за малко внимание, брата на младоженеца и неговата половинка подариха 1000 лева. Нека да са живи и здрави и много пари за музиката. Абе, за мен е такава панделка, нема ли? После е добри вас. Ние ги си допиеме после. Айде, клачи талава, мандар. Значи е сашовски, тайлескере, дуе чавенге, бутбару селями. Айде. Це. Стои 50 лева, садета. Веста верка. Аки агама. Аки агама. Гилабама е за жоске. Yo! Соло. Значи, поздрави много специално от сватарката за всички нейни братовчеди, много специално и от братовчедите. Ай, мамо, мамо. От братовчедите специално за сватарката. Също така, за най-красивите младоженци. Gina mama, ay di na mo si buka de chema, o si mo de chema. Сашо, 500 лева, нека да е жив и здрав. Кечане Романе, аман! Ой, Барозевко Романе, оте керена, за и фамилия Романе, те керен. Ο Γεωργησιανή, ο Γεωργησιανή,
Арман. Агия гама гина ба. Отива специално за Димо, много лично. Също така, отива за всички са пепраленге, са пеперенге, ви са си фамилия. Насер, ела брат ми. Е, туй, ти, ти во пијава. Е, туй. Соло, соло. И така. Димо и Магда, 1000 лева. Нека да се живи здрави. Още 20 точки за оркестра. От Жана, за нейните двама братя и за всички останали братя и сестри. За нейните лели, за кумовете, най-вече за младоженците, много специални поздрави. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Ay, kira baba none. Ay, amare no mege. Nachi. Solo, solo barabani, momci. Zati. 100 евро, нека да е жив и здрав. От Офенбург. Жана 500 лева. И отиво за неговата сестричка, за Жана много специално. Дайте ми сол. Сол. Славчо, да са живи и здрави младоженците. Сашко, пусни ми микрофона, брат ми, да не ми падне гласа. Всеки ден съм на свирене, па да не ме фанат братята и мене. Айде. Тимчо, 300 лева. За малкия дичо специално от сватбарката. За най-красивото дете. Айде, Насер, мо прав. От Славчо за всички негови братчета, като казва, че много ги обича, винаги да са един до друг, плътно, плътно, петричка система.
Значи Славчо и Филка, 500 нева, нека да са живи и здрави. Симо, 300 нева. Поздрави от сватбарката за гостите от Германия! Соло барабани! И така поздрави от сватбара за гостите от Германия, много специално за Митко, за Сенада! И така, Митко и Сенада, 500 лева, нека да са живи и здрави. И така, Мемет и Анелия, 300 лева. Кината, 150 лева. Като специално за бате Салинката, много лични поздрави от сватбарката. Сенка и Дани, 100 лева. И така, поздрави от сватбара за фамилия Месари! Оригинално! Соло! И така, поздрави
само за Петрич държава. Еми, 100 лева. Еми, 100 лева. Също така, Салинката и Магда, 500 лева. Лена Веневинка, 50 лева. А Санчо 300 лева. Вероника 60 лева. Аничка дава 400 лева. А, извиняваме се, Рибана 400 лева. Значи боса на конете е Грастенго Робоси. Царя на конете, краля на конете, подарява 400. Къде е то крал? Къде? Абе, кралю, дай ги ламбе, кралю. Серго. Соло барабани, соло. Серго и Чели, 150 лева. Соло. Значи, поздрави от Сашко за неговото братче, за по-малкото му братче, за Саранчо, боса на крабите. Благоевградски регион, номер едно. Също така, Стоян и Анелия, 150 лева.
А ако може нашия барабанист да се качи после, брат ми, ще сириш, да мога да сират на хората тука. За техния Войчо много специално и за войната много специално.
Jašave Mečo, Jašave Patrone, Halani Tuge. И така, Бате Мечо и негото съпруга дариха 1000 лева, нека да са живи и здрави. Стайко, от Велинград. Обув момчето. 150 лева, Муко. Живи и здрави. Айде на себе. Нещо келипнаски. Валира с любови. Русица и Исмо, 600 лева. Нека да са живи и здрави. Продължаваме с следващите. Значи от сватбарката за Здравко много специални поздрави, брат ми, за тебе специално от сватбарката. Също така от сватбара за Здравко много специални поздрави. Надето 200 лева. Ви ги ли манге?
Значи поздрави за Асенчо. Той е в Англия. За англичанина много специално. Васил Левски. За Васил Левски. И за Сашо. И за Сашо. За капитана. За капитано. Той нема брат, казва, че Сашо му е брат. Айде, си. Ла, ла. Аги каги на мазарете, Елена, сомисима, Vano merago, negina pa. Aki kani lama, sarete, kerena, amare, romenge, te vazane, adanita, nada, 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 oh, oh, E a Seneske Teoveu sa Steve Stileski Romni I Saška Kajtano Lako Rođendan Avgies Te Dela Odel Ek Muršćavo Lesko Alam te bereo Zdravko Zdravko Na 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 Da, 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 rak, tak, tak, tak. Jek, duj, trin, pivo pijava. Jek, duj, trin, samo za sečo, za kapetana. Ajde, Vasil Leški, tu kegi na baba. Amare Romenge, e Betlicano Nge, aman, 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 opo, vanine. Tri, tri, tri. Za, pozdravi specijalno za Saška. Po sučajnenja družete, da je živa i zdrava Saška. И да е жив и здрав, да е жив и здрав малкия Здравко, който е по пътя, по пътя. Айде, здрави, айде, бобра. Navel obrisiani, amari pranege tari Anglia. Ota sen samo pepenjake, eče liske budvaro senami taro asene. Ajde asene, tugi gilama, emte daniske denceno familjake. Ajde asene, prava, tu gigi na veo ogrisi. Ovo vama nama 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 nama. Aki kangi na ba, ki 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 na ba, ba ba, ba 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 ba. Aki kangi na ba, ki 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 na ba.
Браво, браво! И така, Здравко и Марияна, 700 лева, нека да са живи и здрави. Тук помни какво ти казвам. Тук жената къде е?